Благодарен името Ти, Господи, благодариме Ти, че ни забираш и тази вечер на молитвено събрание. Вярваме на Твоите думи, Ти си посред нас с Твоя дух. Молиме Ти да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни насърчиш, да ни утешиш, да ни цериш. Господи, ние идваме тук и носиме нуждите на десетина или двайсетина тежко болни хора, за които медицината вдига ръце, но знаеме, че това, което за медицината е невъзможно, за Тебе е възможно и затова Те молиме тези хора да бъдат изцерени, възстановени, за да се прослави името Ти между нас и да ни зарадваш нас и тях и техните родини и близки. Господи, смили се над нас грешните и помилвай ни. Молиме Те, Господи, за подобни събрания в този град и в цялата ни страна. Молиме Те също така за мир в София, в България. Молиме Те и за мир в Израел, в Йерусалим. И знаем, че това ще стане, което Ти си казал чрез пророците. И че Йерусалим е тежък камък, който всеки, който го повдигне, ще се изхилява и така ще се изхиляват и тия човеци. Но, за съжаление, загиват много хора. Деца, жени, човеци, амбицирани да налогат волята си. Ние Те молиме, Господи, да защитиш църквата си по целия свят. Ето виждаме, че и в Индия започна жестоко наказание за това, което те са извършили, натрупали са християните на куп и са ги запалили и сега всички ония, които се разболяват от коронавирус и заминават и не могат да им помогнат. Ние Те молиме тия управници на Индия да се опомнат, да се свестят, да се покаят и да дадат шанс и възможност на християните в Индия да изпълняват свободно своята вяра и своите убеждения. Амин. Молиме Те по целия свят, където християните са преследвани и гонени, молиме Те да ги защитиш, защото си мощен и силен. Господи, да опазиш църквата си. Опази ни и нас тук в България да не се отклоним нито наляво, нито надясно, но да вървим в тесната пътека по Твоите стъпки и да опази вярата до край. И да стоим в чистото и пълно Христово учение и Евангелие. Амин. Господи, помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, имаме нужда от Твоето посещение, от Твоя дух. Алелуя. Сега Те молим, Господи, за тези тежко болни наши брати и сестри. Молиме Те, Ти там, където са, да ги посетиш. Алелуя. Да ги помилваш. Да, Господи. Смили се, Господи, покажи милост за Виолета Стоянова. Изгори и унищожи това раково образование на панкреаса, което за медицината е невъзможно, но за Тебе е възможно, понеже за Тебе всичко е възможно. Да. Същото е и страданието на сестра Мария от Елинперин. Рак на панкреаса, стопи това образование, унищожи го и възстанови тези сестри, Господи, за да се прослави името Ти, а ние да се радваме. Милост за Елена от Пловдив, рак с разсейки на черния дроб и костите, унищожи разсейките с ипиги. Да, милост за Мария от Ямболско с рак на гениталите, стопи, унищожи това образование. Молиме Те за Елена от Казанлък. Унищожи раковото образование на дебелото черво. Молиме Те за Теменушка, очисти всяка болна ракова клетка от главата и след операцията. Мило за Мирослав, възстанови го съвършено. Алелуя. Болките да изчезнат. Молиме Те за страка Линка, болна от левкемия. Господи, опитват се лекарите и се присмиват за това, че тя е изповядала пред тях, че има още една алтернатива и тя се казва вяра в живия Бог. Моля Те да я защитиш, да я изцериш, също и майка и изцери и освободи, Господи, от химиотерапията. Молиме Те за Антония с мултиплена склероза,
Дигни от леглото, молиме те за Мариан от Велико Търново, чакаме пълно изцеление. Молиме те за Мариан от Добри, защити го от магиосници и сатанисти. Дигни също Йордан от леглото, молиме те за Виолета, Господи, майката на брат Иван от Мрамор. Господи, помилвай я, тя вече неадекватно от този коронавирус. Демон на коронавирус, в името на Отца Син и Светия Дух, ти заповядваме да напуснеш духа, душата и тялото на Виолета, да напуснеш дома й и да отидеш там, където Бог ти определил място. Господи, вдигни сестра Виолета, изправи я на краката й. Молиме те за сестра Цветанка, болки в колената, в кръста и дясната плешка, молиме те за пълно изцеление. Милост за Мария Пашова, милост за Васил, Мария Янко от Правец, милост за Димитра, Димитринка и Любослав, милост за Норчето, за пълно изцеление на духа, душата и тялото и милост за Минко от Троян, милост за Северина, пълно изцеление на духа, душата и тялото и благослови съпруга Георги и сина им Калоян от Пазарджик. Милост за Кристина и Розалия, милост за Гергана и Неделин, милост за Димчо, Ваня, Димитър и Красимир. Господи, помилвай незрящите Теодора и Мариана, милост за Павел и Теодора, милост за малката Бойка, тя е дошла на време сега между нас, благодариме ти, но е настинала и също така те моля нейния дом, помогни ни нас, каквото можем да й помогнеме. Молиме те за Роси Ганава, Елия и Полина, за изцеление на щитовидните жлези, милост за Стефан и Мария, децата на Калинка, която премина от този свят, укрепи ги във верата, милост за Наско, Десислава и Михаил в Германия, милост за Гергана, Николай, Микаел и Анастасия, милост за Емануил от Добрич, милост за сестра Поли, за пълно изцерение. Господи, защити, опази, а не е етел. Ти възкресяваш мъртви, когато искаш, моля те за пълно божествено изцерение на тези брата и сестри. Също те молиме, Господи, за Димитър да премине нормално изпитите сега да завърши средното си образование по български и по руски език, да изкара добри бележки и да може да завърши образованието си. Милост за всеки един от нас, молиме ти за сестрата, която се много различни лекарства е взимала и това е причината сега пък да има проблеми. Господи, молиме те да й дадеш спокоен, мирен сън. Молиме те за всички ония, които не могат да спат. Молиме те за брат Янко и Цериго. Много хора, които са минали от това коронавирус, след това имат осложнения в телата и молиме те за проблема на сестра Йоана. Разреши проблема и Цериго. Господи, и нейната работа да тръгне, както е вървяла и преди. Благодарим и ти за сестра Радка и за Пикия. Благослови цели им дом и род. Молиме те за сестра Райна и нейния дом. И за сестра Цецка, Васил, Антуанет и цели им дом. Молиме те за здраве и благословение на Божидар. Молиме те за Ели. Молиме те за Теменушка, Господи, благослови ги и молиме те за Николай Теменушка, милост за брат Тодор и дъщеря му, милост за брат Иван и семейството му, милост и за моята сестра, милост за Поли и брат Димитър и за Пенка,
и за Славчо, Господи, благослови целия им дом и род, слава да бъде на името Ти, и уния, които ги няма между нас, там където са, посети ги, докосни ги, изцери ги и възстанови ги, Господи, отново Те молиме за Виолета, майката на брат Иван, която е неадекватна в момента, възстанови я, докосни я, върни я, Господи, и цари духа, душата и тялото и в Твоите ръце. Оставяме себе си, домовете си и милост за Страгинка, за Димитър и за Божидар и за семейството му. Молиме Те за всички Твои люде. Господи, молиме Те за Димитър Количев. Укрепи здравето, силите му. Амин. Так го виждаме между нас. Милост, Господи, за българския народ, милост за християните в България. Аллилуйя. Да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, амин, но да се държим близко до Тебе. Слава да бъде името Ти. В Твоите ръце си оставяме поклон на святото Ти име, свята Троице. Амин. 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 При Тебе, Боже мой, само при Те покой намерился. Затуй ще моля се предстане вас при Oh.
65. Thank you.
5-7-1. Има ли? Аз пътувам към небето, към небесната страна, песен звана, алилуя. Аз смъртта ме ще царувам в прекрасния Сион, Бог не води за сърцата им за съединени с любов, за всяко обогатяване, със съвършено разбиране, да познаят тайната на Бога и Отца и на Христа, в когото са скрити всички съкровища на премъдростта и на знанието. А това казвам, за да не би някой да ви прелъсти с примамливи думи, защото ако и да отсъствам телом, то духом съм с вас, дето се радвам и виждам вашата уредба и вашата твърда вяра в Христа. Поради това, както приехте Господа Исуса Христа, тъй и ходете по Него. Коренени и утвърдени в Него и укрепени в вярата, както сте научени, преуспявайки в нея с благодарност. Гледайте, братя, да ви не увлече някой с философия и с празна измама според човешкото предание, според стихиите световни, а не според Христа, понеже в него телесно обитава цялата пълнота на Божеството.
И вие сте пълни чрез Него, който е глава на всяко началство и власт. В Него сте и обрязани чрез неръкотворно обрязване, като събрякохте греховното тяло на плътта чрез обрязването Христово. Като се погребахте с Него в кръщението, в което и възкръснахте заедно с Него чрез вяра в силата на Бога, който го възкреси от мъртвите. И вас, които бяхте мъртви в греховете и в необразването на плътта си, Той оживи заедно с Него, като ви прости всички грехове. И това стана, като Христос заличи с учението съществувалото за вас ръкописание, което беше против вас и което той взе от средата и го прикова на кръст, което беше против нас. Като отне силата на началата и власти, той ги явно изложи на позор и на кръста, възтържествува над тях. И тъй, никой да не ви осъжда за ядене или пиене, или за някой празник, или новомесечие, или събота. Това е сянка на бъдещето, а тялото е Христос. Никой преднамерено да ви не прелъстява с смирено мъдре и служение на ангели, като се впуска в онова, що не е видял, като безразсъдно се гордее с плътския си ум и не се придържа у главата Христос, от когото цялото тяло, поддържано и свързвано чрез стави и свързки, расте и расте с растене от Бога. И тъй, ако вие с Христа умряхте за стихиите световни, то защо пак живеете в света, допускате да ви налагат постановления, не се докосвай, не вкусвай, не пипай, които всички от употребяване подлежат на разрушение според човешки заповеди и учения. Тия постановления имат само вид на мъдрост, своеволно благочестие, възмирено мъдре и в пренебрежение на тялото, без някак да се грижат за насищане плътта. Явно тук става дума за тия постановления за ядания, нали, пияния, кога какво да се яде. Ами така може да седнете. В Колос явно са дошли учители, които са донесли такива наредби за ястие и в България има такива наредби. На този ден не се яде червено, на този ден не се яде зелено, не знам на кой ден какво се яде. И тия наредби може би са дошли от евреите, те продължават да си ги спазват. При нас дойде една сестра еврейка, заедно с майка си. И между другото тя от време на време се обажда по скайпа, говориме и казва в нашите събрания е много скучно, занимаваме се с яденията, с наредби, какво да правим, най-различни постановления, човешки, а за духовните неща,
за духовните неща малко се обръща внимание. И тук е споменато даже и за съботата, и за ето, или събота, или новомесечие, защото има много и такива, аз знам по село имаше хора, които при новомесечие не се яде това, при пълнолуние се яде онова, неща, които нямат никаква сила. Защото силата е къде? В името на Господ Исус Христос силата е в Святия Дух, а тия неща не са от голямо значение. От значение обаче е постът, защото той род не излиза, освен чрез пост и молитва. Нали? Постът си има своето значение. Тия наредби за пости, които православната църква е наредила, тук може би някои ще ги обвинят, че това са същите наредби, които не имат стойност. Но те имат стойност. Опитайте ги и ще видите, че имат. Тия наредби да се пости, нали, защото вие знаете, че попитаха Исус учениците на Йоан Кръстител, постят, а твоите ученици защо не постят? Помните ли какво им отговори? Не може приятелите на младоженеца да постят, когато е с тях младоженеца. Не може да отидеме на сватба и там да постим, нали? Там трябва да ядем и да се веселим. Но ще дойде време, когато младоженецът ще им се отнеме и тогава те ще постят. Така че хората, ние, християните, ще постим. И постим и трябва да постим. И постът си има своето значение. Но тук става въпрос за такива наредби, за ястия, които и аз познавам много хора. Моите съседи, нали, спазваха некви и казват сега не се яде това. Тая еди кога си ден не се яде онова. А когато тия хора, тия мои съседи, нали, влезнах при тях, нали, тя беше болна жената, ти я знаеш, нали, когато дойдохте вие с Теменушки и изложихте системата. Когато аз си казах, има един, който може да ти помогне. Има един доктор, който аз знам, че може да ти помогне. И тя казва, кой е той? И казвам, Исус Христос. И тя пак пита, кой е той? И аз се панах за глава. Ма как може ти, къде живееш, бе? А спазват наредби за ястие, кога, какво се яде. А не знаят кой е Исус Христос. А ти, викам, не си ли влизал в църква? Влизам, вика, аз всека сутрин отивам Света Петки и си пала една свеща, свещ за здраве. Е, добре, тая свещ пред кого я палиш? Ами, баба ми и дядо ми са били атеисти, баща ми и майка ми атеисти и Исус Христос дома не е споменаван. Не е споменаван, а спазват разни наредби за ястие, кога какво се яде. Откъде са ги научили те ястие? Пак от бабите и дедите. Те са ги препърнали, това се яде, това се не яде и така нататък. Верно е, нали, не знам, има такива наредби, Панчо и брат Патрико може да ни кажат за разделно храна, не чуваме какво е това, че не се яде млеко с месо и други неща, но доколко е валидно това нещо, не знам. Но аз знам, че удължаването на живота не става от спазване на тия ястия. Защото дните и годините и живота се дава от Него. От Господ. От Господ е даването на здраве и на живот. Сега ние не можем дали да нарушаваме Божиите заповеди и да искаме Той да ни благославя. Но ние виждаме какво става. Ето, въздържанието на брат Димитър Куличев може да е причината, той вече да е на 96 години, наближава 100 и излиза, идва и проповядва, нали, вече отива към 100 години. Значи има значение. Има значение какво е да ми и какво пиеме. Но да не ставаме роби на такива ястия. Другото, което е да не се увлечете по човешката философия. Каква е човешката философия?
Какво учи човешкото знание и човешките специално учените за устройството на Вселената, какво учат тия атеистичните академици, професори, какво учат те? Учат неверни работи, не могат да докажат. Големия взрив. Голем, не само големия взрив. За да повярваш на техните измислици, се иска по-голема вяра. По-голема вяра е да повярваш, че човек е произведен от маймуната. Трябва по-голема вяра, нали? И много фантазия. И трябва да има и фантазия. Измислици. Докато за мен е много лесно, че един, че всяко нещо, ето, тия неща или тая апаратура, всичко това си има творец. Некой го е създал, то не може да се сътвори само. Тая книга не може сама да се напише. Тя си има човек, който е написал, има печатница, която е напечатена. Е, това дърво не може само да, защото слушах на времето един пастир, Русинов разказваше, че били на Витоша там и се разправили с един атеист и той му обяснил, че така от многото години, 30 милиона години, нали, като се въртяла земята и не знам какво станало и след това се появило чекълче и после е станало, нали, на гасеница, после на друго и накрая станало на човек. И Русинов казал, аз нема, аз си представям, вика, че сега ето кареждаме един дъб горе, били на Витоша, и този дъб почва да се търкаля, и като стигне, вика, долу на Княжево, според тебе трябва да стане на шкаф нещо или нали? Като се търкаля и трябва да стане на нещо, нали? Трябва да се направи да се изпипа. Ето е тая философия, човешката философия, която обърква хората и затова апостол ни предупреждава, не се увличайте по тях, не се разправяйте изобщо с тях. Не се разправяйте изобщо, защото тия неща ни отклоняват от вярата и дявола ги използва. Има духовна война, в тая духовна война лукавия използва тия неща да ни ги напомня, след това и да ни съсипва вярата. Ами това, ако е така, ами ако е иначе, ами ако е така е създадено, ами ако само се е създало, ами ако само се е създало. Говорихме с Димчо в Перник, бехме там при един болен, някакъв професор и той вика, сега науката толкова напреднала, вика, че и слънцето да изгасне, вика, с тия атомни взривове ще направят, вика, ново слънце. Да бъдат съединени сърцата ви с любов, във всяко обогатяване, във съвършено разбиране на Божията воля чрез Господа Исуса Христа. Само чрез Господ Исус Христос ние можем да разбереме Божията воля. Само чрез Исус може да се отива при Бога. Защото имаме, тук идва една сестра, която казва, обича Бога, но Исус не го обича и иска да вярва Бога, но без Исус. Нали? Има такива, които вярват. Такива са юдеите, такива са мухамеданите. Но те ще се излъжат. Защото някой трябва да плати за моите грехове. И няма друг. Няма друг. Тия заплати, които те предлагат, нали, кръв на юница, кръв на теле, кръв на агне, кръв на гълъби, те вече нямат сила. Те нямат сила да ни простат греховете. И затова ние трябва да отидем при Исус само чрез, при Бога, само чрез Господ Исус Христос. И тогава отиваме при Него и го наричаме наш Отец. И ние говорихме в събота за това, че имах сън, че целият площад Батенберг е пълно с народ, а това беше по времето на Христофор Събев. Помните ли? С
Целият Батенберг беше състоящ. Но сега виждам този народ и чувам. Всички трябва да бъдат усиновени. Всеки един от тия християни трябва да бъде усиновен. Как? Може ли чрез Мохамед? Може ли чрез философията? Може ли чрез науката, човешката наука, да бъде усиновен от Бога? Не може. Само чрез Исус. Само чрез Исус. И това е тайна. Това е тайна. И тук казва той, нали, чрез водното кръщение. Ние мислиме, че това е, то не е, както казва апостол Павел, измиване, водно измиване, а това е завет с Бога, който е тайна. Какво може да обясните вие старозаветното обрязване? Завет с Бога. Да. Завет с Бога. И да. Бог познава кои са обрязани, кои са необрязани и кои за къде са. Така е и Бог знае кой е кръстен и кой не е кръстен. Дали, аз съм ви казал това. Пример, отиваме с Плавен и Димчо в Хисара, моля се за две дечица, моля се за това дете, сила, присъствие, помазание, за другото, сила, помазание, за третото, моля се, никаква сила. Никакво помазание. Четвърто, никакво помазание. И тогава се обръщам към родителите. Това дете е кръстено, нали? Да. И това е кръстено. Вие сте венчани. Да, венчани. А това дете не е кръстено. Не. И другото не е. Вие не сте венчани. А защо не сте венчани? Да се обади тогава една възраст, една такава ромка, нали? Айде да не ги казваме, да ги обиждаме. Но ромка и казвам. Оние в Народното събрание са виновни. Те. Защото нарочно не се венчават, за да получават пари като самотни майки. И дават парите на бащите. Бащите се напиват и ги бият после, а децата страдат. А децата страдат. И затова аз, нали, с съзнанието, че от тия опити разбирам, че децата трябва да се кръщават. Съжалявам, братя баптисти, методисти, не знам какви сте там, но ако не кръщавате децата, правите големи грехове. Против грехове, против тия дечица. Лишавате ги от благословение. Тия деца, като ги положих ръце, сила, помазание, те се усмихнаха, радват се, изпълват се с радост. Господ ги милва, другите са отстранени. Не знам защо. Ама защо, нали, Бог е любов? Ама защо Бог ги отстранява? Не знам. Не знам. Има разлика между кръстени и некръстени. Затова той ни обяснява тук, че точно в това водно кръщение, като се погребахме с него, това водно кръщение, се погребаваме във водата, в което и възкръсваме заедно с Него. И възкръсваме заедно с Него. И тук има спорове сега, че трябва това кръщение да стане в течаща вода, че трябва да бъде в голем басейн, а не в купел и така нататък. Но на друго место пише, ще поръса с изоп и ще ти очистя. Така че не е въпроса в басейна, нито е въпроса в реката, а е въпроса в вярата. Вярваш ли, че Господ те измива и те очиства? Вярваш ли, че Господ освещава, измива и очиства това дете? Аз го вярвам. Как става? Не знам. Не знам. Но става. И точно в него ние получаваме чрез него вяра в силата на Бога, който възкреси Исус от мъртвите, и ние по същия начин, които сме умряли и сме погребани заедно с него за този свят, но дали сме погребани? Тук идва вече въпроса дали се погребахме за този свят или си живеем в този свят. Или си вървим по пътя на този свят.
И ако вървим в този път, нормално е, нали? Нормално е да не усетим неговото помазание и неговото присъствие. Вижте какво става, вижте колко народ. Тук имам около 10-15 души, които са болни, тежко болни, от тумори, от раци, рак на панкреаса, рак на панкреаса, рак на гениталите, рак на гениталите. И ние се молим и за тия хора. Сега мъчат се хората, сега може би ще дойде Калинка, тя се обади да се молим и за нея, предлагат и лекарите некакво модерно сега лекарство да пробват да ѝ вливат, нали, там да ѝ правят. Вече се е установило, че костният мозък не работи вече, не произвежда кръвни, червени кръвни телца и те ще си правят някакъв експеримент и тя ги пита. Има ли някаква гаранция, че ще има добър резултат? Няма никаква гаранция. Това лекарство още никога не е било изпитвано, сега ние ще го изпитваме върху тебе. Брат Илия, как се изцери? С молитва. И тъй му отговорил, а аз имам още една алтернатива. Коя е твоята алтернатива? И тя казала, молитва към Бога, Бог да ме помилва и да ме изцери. И те си смяли целият там персонал, да почне да си смял. Брат Илил, две молитви си изцели. И вика, като излезнах, препълнах се и паднах там. Нещо се е бутна, ме вика някакъв дявол. Ами, каква е грешката? Тя не е сгрешила, че има алтернативи, изповядва вяра в Бога, но не трябва да се разправя повече. Като ги види, че се смеят, че се подиграват, излизаш си и заминаваш. Но не мога да й дам никакъв съвет. Разберете ме, нито мога да кажа на хората, иди там, може би пак, по това начин ти да си първата от лепхимия, която, нали, Господ ще ти цели. Ние сме свидетели с брат Димчо за едно момче, един младеж от Бачо Киро, който Бог го изцели от лепхимия. И знаете какво направи майка му? Закара го, къде беше? В Люксембург. В Белгия. А? Белгия. В Белгия. Закара го там да му правят химиотерапия и момчето умре. А тук резултатите беха, нали, тя си казва майката, резултатите са отлично, момчето е добре, радва се. Ама не мога аз да й кажа, не го карай, не го закарвай там, не отивай там, не мога, разбирате. От друга страна съм свидетел, нали, на Степан, правиха му химиотерапия, сега е жив и здрав. Жив и здрав, но некои издържа, некои не издържа. Сега не мога да кажа на Калинка, иди там да си правят експерименти с това ново лекарство, най-ново лекарство. Не мога да й кажа, тя трябва да решава. Но мога да й кажа, повярвай, уповай на Бога, предай се в ръцете на Бога и кажи, живея ли, умирам ли, Господна съм, да бъде името Господне благословено. И тогава нещата се оправят. Ама трябва да го кажеш от сърце, а и да има свободата да го кажеш. А не да трепереш. Нали? Ако го кажа, може и да умреш. Но може и да не умреш. Живея ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господне благословено. Защо? Защото ние сме умрели с кръщението. За този свят умряхме. И вече сме в царството на възлюбления му син. Но все още сме тук на тази земя. Не сме възкръснали. И всяка плът е облечена на тление. Всеки човек трябва да мине през тая вратичка, нали, която се нарича смъртта. Но вижте как говори апостол Павел за смъртта. За мен е по-добре да си отида. Кой друг може да каже от нас?
Има ли некој од нас тук да каже, за мене е по-добре во те раз да си замина? Нали, готови ли сме? Не сме готови. Не сме готови. Но тој казва, за мене е по-добре, за вас е по-добре да останам. Защо? Защото вече това тление за него нема значение. То се отнася за тялото, но духа и душата са при Бога и за това и за нас Господ ни е предупредил, че в Него и чрез Него ние ще бъдем възкресени от мъртвите. Както Той Него го възкреси, така и нас ще ни възкреси, ако стоим до край. И вие, и вас, които бяхте мъртви в греховете и в необразването на плътта си, Той оживи заедно с Него, като ви прости всичките грехове, независимо от това, че не сте обрезани. Той говори на колосяните, които не са евреи, които са езичници и които, въпреки че не са обрезани, Той им е простил греховете, а и на нас ни е простил греховете, ако сме повярвали в това, което в Евангелието и в това, което ние проповядваме. И сега, ако некой ви осъжда за това, че ядете това, че пиете онова, за никой да не ви осъжда нито за яда, нито за пие, нито за некой празник, нито за новолуние, нито за съботата, нито за неделя, да не ви осъжда. Аз чух, че за мен са казали, че Петър Велев празнува петък. Аз съм му казал, че като бех в Египет, египтяните празнуват, почиват в петък. И предприятията не работят. И аз не работя. Какво да работя в петък? И аз не работя. И се налага в петък да не работя. Когато бех в Израел, почивах в събота. В събота не работеха превозните средства, трамваите не работят, автобусите не работят в събота. Искаш, не искаш и почиваш в събота. И почивах в събота. Ама нито в петък съм бил задължен да почивам, нито в събота съм бил задължен, нито в неделя съм задължен да почивам. Защото почиват ли в неделя свещениците? Еми не почиват. Те работят. Те служат. Пастирите почиват? Не почиват. И тогава, ако сме стриктни изпълнители на тия наредби, трябва да станем като фарисеите. А фарисеите, знаете, Господ какво казва за тях? Че те изпълняват много работи, но Исус казва, ако вашата праведност не надмине правдата на фарисеите, няма да влезете в небесното царство. Ако не надмине техната праведност, техната праведност беше стриктно спазване на миене на шулци, на чаши, на това, на това, миене, нали, спазване дни, месеци, години. Така е и с съботата, не се плашите. Нали, казвал съм това пример, една съседка имах там, адвентистка, идвам от пазара, носа един плик. Брат Петър, къде си ходил? Викам, ходих по пазара, да си купа хлеб и кисел. Ау! И то в събота. В събота си отил да си купиш хлеб. И викам, сигурен съм, че Господ няма да ме удари, затова съм си купил хлеб и кисел. Не, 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 не. А не трябва да се работи нищо в събота. Ами ето ги тия учители, ние чухме като бехме със сестра ми в Израел, не снимайте, защото в събота могат да ви чупат камерите, а в събота някои, нали, там от фундаменталните евреи не се не използват и асансьора, не се возят на никакво превозно средство. Могат да ходят само
Няколко часа пеша, не мога да хода 5 км. Има определен час. И в това си мислят тия хора, че са угодни на Бога. Мислят. И затова апостола иска да предупреди колосяните да не се увличат в тия неща, защото в тях има, нали, вид на благочестие, но благочестието е в любовта към Господ Исус Христос. И затова, нали, ако ние не обичаме Господ, ако не обичаме братята, какво ни ползва? Какво ни ползва? Има... Спомняте ли си какво каза брата на блудния син? Той беше спазил точно правилата, задачите, заповедите, наредбите на баща си. Работеше редовно, не пре... нарушил една дума на баща си. И угоден ли беше на Бога този негов брат? Да. Не беше угоден. Защо? Защото не обичаше брат си. Той беше намразил брат си. И какво като е изпълнил? Каквото е изпълнил всички заповеди на баща си, е мрази брат си. Нали? Димчо да го попитам, ако изпълни всички заповеди на баща си, е мрази Красимир, дали ще изпълниш Божията воля? За съжаление, виждаме това и трябва да го говорим от навона вече. Трябва да се говори от навона. Молиме си за една сестра болна е от рак на панкреаса, тя не може да прости на брат си. Брати не може да ѝ прости. При това той е пастир. Една сестра редовно идва при нас и в събота ми излага, че се обади на брат си, защото брат ти е болен, тежко болен. Аз сега ще се обадя. Аз му се обадих, той ми се обади преди малко. Викам, сестра ти обади ли? Колко на тебе се обадило, толкова и на мене. И излагаме. Не може да гледа брат си. Знаете ли защо? Заради една стая, заради една нива, заради нещо, заради някакъв имот. Една песен слушах, руска песен, много тъжна песен. Много тъжна песен, изпълнява се от някакъв свещеннически хор. И в тая песен се казва, че един свещеник точно изпълнявал каноните на църквата. Много бил стриктен. Всичко точно изпълнявал според Божието Слово. Но не можал да влезе в Небесното Царство, защото не обичал брат си. Не обичал брат си. Разбирате ли ме какво искам да ви кажа? А ние това го срещаме на всяка крачка около нас. Сестро, ти каза, че обичаш Исус, а брат си обичаш ли? А сестра си обичаш ли? А Господ иска, ето, това е силата на Христовото Евангелие. Силата е в Божията любов. И сега, как да кажем, че обичаме Бойка, като не можем да ѝ помогнем? Ма какво да направим? Има закони в тая страна. Тя се сърди. Не може да ѝ помогнем. Нали? Трябва да се, да видиме, да потърсиме хора, които са авторизирани, имат власт, те да разрешат проблемите. Те да разрешат проблемите. И така, какво ни съветва, какво ги съветва апостола, а съветва и нас? Да се притързваме към главата Христос. Защото извън Христос има учения, които могат да ни учат това направи, това направи, така постъпа, иначе постъпа. И тук са именно тия различни учения, които са се разпространени по света, които идват с големи претенции, нали, а в действителност
В събота разговарях там с един брат и той ми каза, че е имал видение, гледал е небето. И както е гледал небето, на небето са се изписали думите. Методисти, конгрешани, адвентисти, педесятни. И той е попитал, Господи, какво е това? Какво е това? Не е получил отговор. При кои да отида? При педесятните ли? При конгрешаните ли? При адвентистите ли? И след това е видял една поляна и на нея едно малко стадо и при това стадо пасе един пастир, овчар. И той чува, иди при това малко стадо. Иди при моето мало стадо. Не отива при конгрешаните, не отива при педесятните, не отива и така го е разбрал. Господин, къде ходиш на църква и ми вика на Бачо Киро. Ме викам, отивай си, обаче търси главата, Христос. Защото ако поставиш 50-ното движение, а Христос го забравиш, няма да те ползва. И затова се връщам сега малко това, което аз съм. И живял на един площад, като че ли на халите, беха строени всички видове такива християнски войски, които беха облечени в парадни униформи. И аз знаех предварително коя църква, каква армия. Методистите са зенитна артилерия. Педесятните са танкисти. Адвентистите са полиция, пазят закона. Божия църква – кавалерия, кавалеристи. И както са строени тия войски, по едно време една жена идва и казва, брат Петре, откранаха ни знамето. Откранаха знамето на 50-ните. И двама мъже в черно вземаха знамето на 50-ните и побегнаха там към джамията. И аз ги подгоних, стой, не мърдайте, и те пърлиха знамето и избегах. Вземаха знамето, върнах се в строя, застанах до 50-ните и идва главнокомандващия. Висок е дърмъст, главнокомандващ, идва при мен и ми казва, гледаме в очи. Няма никаква сила, нито в имената ви, нито в знамената ви. Силата е в името на вашия небесен Отец. Силата е в името на вашия небесен Отец. Не разчитайте, ние сме педесятни, ние сме баптисти, ние сме конгрешани, ние сме католици, ние сме на... Не разчитайте на това. Силата е къде? Главата. Главата, Христос, там е силата. Силата е в името на вашия небесен Отец. И по-късно имах разговори с ръководителите на всички тия църкви и им задавах един и същи въпрос. Може ли в името на 50-ния съюз да бъде изцелен, да бъде възкресен мъртъв човек? Е. Вие сега, другите имена, вика са човешни, те са ги измислили, баптист, методист, обаче 50-тото е в Библията, от 50-тите. Добре, има, може ли да възкресиш мъртъв човек 50-тите? Не може. Не може. Какво трябва да правим? Да отидеме, както той е брат мой казал Господ, при малкото стадо. При малкото стадо. Кое е това малко стадо? Ония малко християни, които са останали верни на Господ, държат здравото учение, не се отклоняват, не се занимават с такива наредби и заяздия, не се занимават с уставите на тая и на оная партия, там фактически са партии, само че религиозни партии, нали? Тая църква има такъв устав, оная църква има друг устав, а тия устави
Тие остави сестра Мара Вирчева, се молела и казала: Господи, благодаря ти, че не съм като православните да се кланам на немите идоли. И чува, ти си идолопоклонничка. Господи, какво съм идолопоклонничка? Вашите доктрини и вашите устави са вашите идоли, с които изопачихте словото ми. Доктрина на 50-ния съюз, доктрина на методистския съюз, доктрина на еди кой си съюз. Съюзи, с които Господ дали е там, в тия съюзи. И бягайте, не се плашете от това, не се докосвай до мен, аз съм свят. Не вкусвай, не пипай, ще се оскверниш. Много хора считат, че във всяко село, обикновено в България, има, селото си има празник. Нали? На некои светия са си определили, така в Долно Камарци празника е на Света Троица. На 50. И на този празник обикновено има корбан. И от думата корбан означава посветено на Господа. И сега 90% от протестантите считат, че ако едеш корбан, ти се оскверняваш. А корбан означава подарено на Господа. Какво правят? Това, което аз знам, Долно Камарци. Некой овчар, който има овце, подарява на Бога една овца. И тая овца се принася там, нали, готви се, и хората, които са дошли от другите села, нали, и мине службата, богослужението, слагат трапезата и те ядат от тая храна. Но преди да ядат от тая храна, свещеника отива, вече е светена вода, взима от светената вода, ръси върху казана и казва: Господи, благослови, освети тая храна и ония, които ядат от тая храна, да бъде за техно здраве и изцерение, здраве и вечен живот. И това идолопоклонничество ли? Това идолско ли е? Ми не е идолско, ама никой от протестантите, като дойдат на село, не смеят да вземат от корбан. Сакън да не се оскърнат. Ма нема да се оскърни, бе, това не те оскърнява. Това не те оскърнява. Не пипай, не се докосвай, не се докосвай. Отиваме с брат Количев, ни извикаха в Бусманци. Починал е някакъв адвентист и понеже не е бил в добри отношения с пастирите, те не искат да го погребат. И те ни поканиха нас там, Количев, нали, да отслужи, да прочете нещо. И след това, какъв е обичая, след погребението има отделно место там, където са служили, нали, да се подкрепят хората. И ни питат адвентистите: вие ще ядете ли тук от тая храна, дето? И Количевика: ми ще ядеме, разбира се. И сега ще ядеме, ще се помолиме Бог да благослови, да освети тая храна. Това е същото и при православните. След гробищата свещеник отива в дома. И там дома кади, освещава и се моли за хлебовете и храната, която е над трапезата, и казва: тая трапеза, тая храна да бъде за благословение на тия, които ядат, които са дошли от гробища. А, не, това е идолопоклонство, там не мога да влезна, там ще се оскверна. Ето, ето това е. Ето това е учение. А точно там е най-доброто място да отидеш при тия хора, които са оскърбени, които са загубили роднина, и да им говориш за Бога. А ти не смееш да отидеш, защото ще се оскверниш. Защото ще се оскверниш от храната, която свещеника е осветил. Се е молил и тя е осветена. Ето го това бягане от не пипай, не вкусвай и бягай, не се докосвай до мен.
Всичките тия постановления за не пипай, не вкусвай, не се докосвай, наредби за ястия, имат вид на мъдрост. В своето благочестие, в смирено мъдри и в пренебрежение на тялото, без никак да се грижат за насищане на плътта. Не знам тук как така всичките тия наредби за подлежат на разрушение. Всички тия човешки наредби ще бъдат разрушени. Всички тия заповеди и учения за наредби ще се сринат. Те имат вид сега за благочестиви, но всичко това ще падне, защото ще дойде изкупителя и ще настане промяна в храненето, в дишането, в общението. При ново небе и нова земя няма начин да няма промени. Не може да има в новата земя и новото небе всичко това тук, което е нечисто, ще изгори. И така, тия неща не са. Аз вярвам, че ние не се притесняваме от тия неща. Наясно сме, но понеже тогава току-що са повярвали, Епафродит е занесъл Евангелието в Колос и апостол Павел пише от Рим, за да ги предупреди, че ще дойдат юдействащи християни, които ще започнат да ги съветват да правят това, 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 това. Между другото, трябва да ви кажа, че и между нас идват такива юдействащи християни от време на време, които искат от нас да спазваме някои такива наредби, от които ние нямаме, няма да имаме полза. Включително тук мога да кажа, защото снощи гледах как един от учителите върти и айде накрая Авакум, вие ме крадете с приносите, с десятъците и ето аз ви казвам, че никога и никъде не съм дал десятък. И сега, десятък. Давал съм за ремонти на църкви, помощ и нещо други, но десятъци не. Не десятъци, ето ми, това е също едно нещо, което плаши хората и вкарва хората под проклятие. Защото ако ти обещаеш да сдава десятък и не го даваш, ти си под проклятие. А не го даваш. И защо не давам? И защото аз обещавам на пастирите, като ми питат, викам на баща ми не съм дал десятък. Аз на баща ми десятък не съм дал. И на моя небесен отец няма да му дам десятък. Защо? Защото той си има всичко. И златото е негово, и среброто, и църквите, и манастирите, и всичко е негово. Всичко е негово. Но ако трябва да се кача да направя, да претраса един манастир там или една църква, ще отида да го направя. Но не като десятък, не като... Затова също ви моля, много хора, които са болни, започват да дават пари по църквите, за да може Бог да покаже милост. Изцеленията са безплатни. Изцеленията Бог ги върши безплатни. Спасението е безплатно. Няма нужда от десятъци, за да се спасиш. Няма нужда от десятъци. Ако беше платено, кой ще си? Казвам го, защото веднага такива хора почват, аз ще дам нещо за църквата, аз ще дам нещо, къде да дам, в коя 50-та ли, къде да дам. Давай къде искаш, но не го давай като заплата, защото Господ няма да го приеме така. Господ ще изцели детето ти, теб, жена ти, мъжа ти, без пари и без заплата. Без пари. Вие знаете за тая, че не работи тая. Това беше печка там в един младеж, Бог и цели майка му от рак.
И той дойде там в Боли на Ливада и купи една печка, па тя не работи. И аз тогава имах нали, един сън, един мъж стои във въздуха и ме пита какво държиш в ръката си, ами викам една касова бележка. Тая касова бележка е колко струва печката. Нали, там. Каква е тая касова бележка? Еми тая касовата бележка на печката, която този младеж подари на църквата, понеже Бог и цари майка му драг. И той мъж ме пита, а този младеж не знае ли, че изцелението е безплатно? Изцелението е безплатно. И той не трябва да дава пари за това, че майка му е била изцелена. Но хората от добра воля, нали? Но важно е мотива. Дали ти даваш това дарението, Господи, ще дам, та да може да изцелиш, нали, сестра ми или детето ми или не, не става така. Само чрез вяра. Безплатно. Без пари и без заплата. Ами тая глава не е много, за нас много важна е, нали, да държиме на главата Христос. И за Него трябва да се държим. Защото всичко останало е свързано с Него, а другите неща може да изпълняваме, може да редното е да ходим на църква, редното е да четем Библията, редното е да се молиме, но не трябва да се подаваме на разни такива наредби, които може да обещаме и после да не ги изпълниме и да се вържеме в тия неща. Ако имате въпроси към прочетеното, може да ви е нещо направило впечатление от тая глава. Може ли да попитам? Има едно нещо, което ме смущава за тези наредби. По-нататък в Тимотей. Първо Тимотей. Първата глава, първо Тимотей, четвърта глава. Кой стих? И от началото, четвърта глава. За бесовските учения, всъщност. А духът ясно говори, че в последно време някой ще отстъпат от вярата, като се предат на мамливи духови и бесовски учения, чрез лицемерието на ония, които говорят лъжа и имат жигоса на съвест. Които сега бесовски учения, които забраняват да се встъпва в брак и съветват въздържани от ястия, що Бог е създал да ги ядат с благодарност верните и ония, които са познали истината. Е, до тук. Аз... До тук. Ами наредби за ястия, които сега тук може би да не се... Да не става дума за православните пости, нали? Да се въздържаме от ядене на месо, на... Не се знае. Лекол, млечи, произведени и така нататък. Това не са наредби на човеци, а това нещо е библейско. Къде е? Помните ли са? Данаил. Пророк Данаил. И младежите. Ми драг се, драг и ядена. Въздържаха се и ядеха само овощия и зеленчуци. И какво са на с тях? Станаха по-мъдри, по-красиви и по-силни. По-силни. И опитайте ги тия, нали опитайте тия пости и ще видите как се очистват и се подмладяват. Сега, моята мила баба на майка ми майки, тя си постеше от както я помня. Среди петък,
не се яде влажно. Целите великденски пости, петрови пости, богородични пости и беше здрава на 92 години. Здрава. Нали, и като я попитах, бабо, имаш ли, молиш ли се? Мола се. За какво се молиш? Мола се, вика, да си умра от ешката, да не дотегна на никого. И нейната молитва се изпълни точно. Войчо ми е земя, закара я на село, тя изкачила стълбите до втория етаж и казала, ще легна малко, като сготви, нали, там, война ми, да я извика да яде. И като отива войчо ми, мамо, аре стави да обяда, мама, да спал. Ето, умря си водишка. Тя си постеше, но беше, винаги беше здрав. И затова тия дето изпълняват тия пости, те са и за разтоварване, но си имат и библейско основание. Не са само наредени, да речем, от православните архиереи, да се пости така или така, но не са задължителни, те не са абсолютно задължителни, който иска да пости. Освен това, за болните хора има облегчение. Има нищо. Сега там има някакви бели пости, ама те не ги признават свещеници. Не, защо? А, бял пост. Когато човек е болен, белия пост е само, в смисъл, млеко. Само ограничение от месо. Всичко от друго се яде. Да. Може да яде млеко, месо, да, да. В този смисъл, бели сирени, млека, да, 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 яйца. Явно разбирам, че за тех, може би, не знам сега ти за тех не ми питаш, но аз искам да ви кажа нещо друго, че преди много години сънувах един сън, че върва по Дондуков и пред мен виждам, че върви Господ Исус Христос. Той се обърна и казва, в последно време медицинските групи на дъновистите и окултистите ще бъдат употребени от черния Карл. И аз казах, Господи, кой е този черен Карл? Дявола. И вие знаете, че медицинските групи на дъновистите и окултистите имат наредби също за разни ястия. Те също това не ядат, това не ядат, не знам какви ястия, какви там не им знам, нали, на дъновистите, но те си имат някакви наредби за ядене. Но те също постят. Да не се смесим с тях. Но те не постят, за да... сега аз имаше на Бачо Кирил, имаше едно момиче, което беше дъновистка. И тя също постеше. За съжаление, тя почина. Но тя постеше, за да получи такава дарба на тия, как се казва, на гледаческа дарба, да познава. Освен това, тя казваше, че дъновите всяка сутрин отиват и посрещат слънцето и гледат в слънцето, за да може да получат такава дарба на пророческа дарба. Ама тя не е пророческа, тя си е предсказвателна дарба. Дух. За съжаление, това момиче ослепя и почи. Много старателно е гледала слънце. Тя е прекалено много се е стараяла. Добро момиче беше. И за съжаление има такива хора между вас, които ние ги мислиме, че... Но те са заплетени с тия дъровисти. Да. На мене са ми казали, ти много ли си сигурен, че няма? Нали, вярващи, не атеисти. Ти много ли си сигурен, че няма прераждане? Сигурен съм, защото вярвам Божието Слово. Има или прераждане, или възкресени. Апостол Павел пише до евреите. На човека е дадено един път. Един път. Да умре и после съд. Освен това, Исус казва, ако някой не се роди отново, не се ново роди, не може да влезе в небесното царство. Ако се преражда хиляди пъти, както
Никодим каза, може ли да влезе човек в утробата на майка ти и да се роди? Не може, ама и да може и да се роди, пак ще се роди плът и кръв. И то не го ползва. Сто пъти да се прераждаш, ти се раждаш плът и кръв. А трябва да се родиш от дух. Нали? Да. Така че тия наредби, бесовски учения са явно учения на сатанисти, които също постят. Доколкото съм чувал, не знам, но съм чувал, че постат. Те ги наричат така, ама тяхното е съвсем различно, вероятно. Те постат и гладуват, постат в дните, когато християните тържествуват. Постат на Великден, постат на Рождество Христово. Тогава не едат, тогава не. И затова не е редно, нали църквата не препоръчва да се пости в неделя и да се пости на Великден. На Великден трябва да тържествуваме, да се радваме, не да постим. А постат врагове. Явно, че има такива бесовски учения, явно за това, което Тимотей ни предупреждава апостол Павел към Тимотей. И ще има такива бесовски учения, които ще завличат много хора в една или друга посока. И ние сме свидетели на такива хора, които пак закъсаха от много пости. Нали, 20 дена пост, не знам колко пост. Сецка го помни. Като да там, изявиша Сецка. Бог Бан работеше там, шо, и той каза, че ще докаже, че ще пости 20 дена без вода, на 12 дена уме. Идваше на нашите събрани и тази там, шо, но винаги ме апострофираш. Аз като говоря, той се обажда. Не е така, нещо се апострофираш. И аз ще докажа, е сега 20 дена почна на пости и ще докажа, че без. И аз, понеже аз казвам, без храна може. Защото не само това, че Моисей е постил, че Исус е постил 40 дена, но там Бог ти казва, когато да, Бог ти казва да постиш, той ти осигурява храна. Освен това, имаше едни моряци, които катастрофираха в морето, в океана. И те са издържали 65 дена без никаква храна. Без никаква храна. А са пили морска вода. И беха като показаха и по телевизията кожа и кост. Ама са оцелели. Оцелели. Но без вода не може. И там чу. Не може. Аз ще ви докажа, че може. И на 12-тия ден човек ще си. Получава се интоксикация на тялото. Състояние не съвместимо с живота. Може би Господ чрез Светия апостол тук ни подсеща за това, че е важен духа и мотива, чрез който се подхожда към нещо, а не е формата и не е външната страна. И затова тук в същата глава, тая ти я прочете, това е сянка на бъдещето, а тялото е Христос. Всички наредби и подробности, и външни неща имат значение, когато смисълът е вложен в следване на Христос. Затова сенките имат значение откъде идват. Ако идват от Христос, добре, но най-важното е да следваме самия Христос, останалото са подробности. И да приемаме, както продължава в Тимотей, с благодарение, благодарение да приемаме. И дали ще се храниш или няма да се храниш, с благодарение да бъде и благодарение. И молитва. А и после някъде назад обясняваше, че не е важно, което приемаме в устата, което излиза. Което излиза. Да, което излиза. Да, защото идва от сърце. Така, нещо друго. Ще се молим. Най-добре. Сега, дали аз ви казвам за състоянието на Калинка. Много е зле, много химия.
Ами аз не знам, защо Калинка не искаше да излезне напред да се моли. А, кога? Събота? Преподавателка там в полицейската академия. Тя идваше в нашето събрание и казва, да излез напред да се моли и за теб. И когато може би ще дойде, но ако има сили, ако няма сили, няма да може да дойде. Това е след ковида, след ковида е това, нали? След да, като претърпя... Много тежко изкара това ковид. Тя дето свидетелство на събранието. Тя свидетелстваше, че не е могла да лежи, само по очите си е лежала. Да. И се е задушавала, защото колеги са били подрубена и се задушава засегнати са там на белия дроб, нали, от към гърба. И много тежко така ми го изкара. И сега се я предупредили, че може не могат да помогнат, предлагат и някакво ново лекарство, което не могат да гарантират. От типа на химиотерапия. Да направят експеримент. Примерно дали може да и подейства. И тя, аз не мога да й кажа, съгласи се, не се съгласявай. Но да се молим и за тази жена, Господ може да я възкреси, да й цари, да й цари. Но има на опасност също така от скупване на далака. Нещо течност или образува около корема и това? Или... Не, не, това е от самата кръв, от лехимията. Нещо, далака се пълне от кръв, от там кръв. Какво става? Нямам представа. Нали? И има... Да ни им предлагат операция на далак? Защото в такива заболявания промяната на състава, на кръвния състав, го свързват с функциите на далака, тъй като той е, се предполага, не му знаят основната функция. Аз знам, на Мишо на... Се предполага, че... На сестра ми взети и той е без далак. При една автомобилна катастрофа му отрезаха далак, той живее без далак. Изцяло? Да, било. Да не знам, нали това е за другия човек и за Виолета, на брат Иванов Мрамор. Тя вече е неадекватна. Нали, той ми се води нощеска, че вече не е адекватна, не може. И той идваше тук, нали, предлага няколко пъти едно високо момче Иван. И се молихме по телефона, нали, тя да ме изслуша. В тежко състояние. Вили Стоянова не знам какво става с нея, обади се мъжа и той па не знае, че тя е болна. А. Той е в... Громшин. А? Громшин. Да. Той е там. Тук хората викат са голи и боси. Моли ми се, ако можете, намерете дрехи, обувки. Народа вика е в окаяно състояние. В окаяно състояние те ли са там в село, ако може би да изпратим. Ето може, ние нали периодично събираме дрехи. И така, ще видим, може да се береме с братите. Имаш толкова. Сега аз си се обадих миналата седмица, тя каза, по-добре съм, храна се, но не наддавам. Но не наддавам храните. Той ми каза, че хора от квартала там са му се обадили и казва, бе, жена ти, какво става с нея? Много е бледа, много е жълта. А той там си живее, че не знам какво става с моята тази жена, що не ми казвам. И не. Сигурно взе да ги... Той там. Що не я пита? Каква е историята? Другата сестра Мария, която е от, също от рак на панкераса, вече ви казах от събота, нали, тя е заминала за Франция, там да на химиотерапия или на кое било, но някакъв лекар е казал, че подложили
за химиотерапия. Нема да правят химиотерапия, за да чувствува по-добре, храните се. Храните, но има проблем с брат си. Брат си не могат да разделят там. Да се помирят, брат си. И трябва да прощавам. Но не можем да им наредим, нали? Трябва да прощава, а пък ние се молим и казваме прости ни греховете, както и ние прощаваме на нашите дъжди. И как прощаваме, като ме прощаваме, как да ни прости. И много по-добре е тази жена, също е рак на панкреаса. И това отношение към брати и пречи, и пречи да бъде напълно изцерен. А и той е брат, той е пастир, 50, на 50-та църква. И той пътува брат, като се е панал, сестра му е болна, в това тежко състояние, да се занимава сега с делби там и с имоти за 5-6 квадратни метра някаква градина, трябвало да му се даде на него и да. Тук се изпитваме. Да. Бог ни изпитва в ефтия неща. Да. В къщи, в имоти, в ниви. Абе, оставете ги в апостол Павел, нали, в 6 глава, да го прочетем, да го видите там. Прочетете си първо Коринтяни. Защо не си останете онеправдани? Защо не си останете? Нали? Да си останем, да загубиме. Но загубим, защото ще спечелим. Да. Същата история и с Янко, и с Ценко. Не могат да се гледат брат и сестра заради една стая и за една някаква такова там нещо. Не знам какво кухня ли е, тая ли е, какво е. Да не могат да се гледат. Абе, продайте тази къща и си раздавете парите, аз им казвам и на това една мъжа и на тая Мария. Продайте го това, бягайте оттам, тя не иска. Та това е положението с тази. Другата жена болна от рак е от Плоди. Нали, тя е била с рак на гърдата, с сърцейки на Елена. Нали, те се каят хората, изповядат и греховете. Имаше голямо помазание в събота, като се молихме за нея. Дай Боже Господ, като се прави в нея. Също една женица се обади от ямбулските села, от едно ямбулско село. Тя пък е с рак на гениталите. Също изповяда някои грехове, попитах и тя изплака. Молихме се и за нея. Тя също се казва Мария. И Осана, която е Олена, не Осана, Олена, която е украинка, тя на български е Елена, пак е... Алена. Да. Да не се казва Алена. Алена. Казва, че Алена се казва. Тя е Елена си и на руски. Заминали с мъжа и, нали, беше също по-добре. Тя е със рак на... Също мисля, че на гениталите, но са заминали за Турция и там да правят химиотерапия. И операции, сигурно. И операции. Защото те имат болници там. Това в Турция, да. Али, тя е украинка. За тия са, това са тежки случаи, за които трябва да се молим, и също за Теменушка, Панталей, ще каже, тя е... Къде беше? Болницата. Ма сега в болница ли? Да, да. Защо? На химиотерапия и лъча терапия. Вие сте взели решение. Не казвате? Преди това да. Не, Господ да бъде с тия наши сестри, да в тежко състояние, почти всички са в много тежко. Да се молим, особено сега се молим за тях. Но също и тия, които са вързани разни, да. Разни
зависимости, алкохолни, сексуални, не могат да се отърват. И те не са добре. Тази сестричка се моли, тя не може да спи, сега взима някакви лекарства, но пак те увреждат други органи за тия, за... Искам да ти кажа на теб за тия сънища, имаше една сестра, Минка се казваше, от 50-та църква. Един ден ни покани Мария Вечева, те беха на оборотно жилище в Захарна фабрика, да се молим за нейния син Ярко и за някои други беха дошли две сестри от Монтана. Едната беше с рак на жлъчката, другата не знам какво беше. И както ние вървехме с Ярко към тях, някъде там към Захарна фабрика, както вървехме, нали изведнъж ме дига във въздуха една сила и ме изхвърля напред пред Ярко, на 3 метра пред него. И в следващия ми пада един покрив такъв от такава ламарина, от цинкована ламарина, от покрив някакъв отгоре. Ако аз не бех свърлен на 3 метра ламарината, поне тя ламарината удари Янко по рамото, като му се даде рамото, значи е щела да ме дяволха ме цена от тук да ми отреже главата с бяло време. И отиваме да се молим. Обаче... Като гилотина това е. Като гилотина ще да ми резне глава. А понеже аз съм по-висок от него една глава, нали, и го удърне го в работа. И отиваме и той разказа историята и майка му каза ми да, защото ти не си има изправност, брат Петър е в изправност и ангела го изхвърли напред и отия ти. А той беше болен от язва. И като се молехме там, сестра Минка каза, моля ми се, помолете си и за мене страдам от безсъние. И ние се молим. Молим се за тия хора, молим се и за сестра Минка страдам от безсъние. И след 2 дена ме вижда там на бачки, ходи си и аз ходи тогава. Брат Петре, сестра Минка спи. Викам, как ще спиш, бе? Ти си духовен човек, ти си толкова ревностна християнка, как ще спиш? Не, бе, спа като агън се. Спа като агън. Как си ли не мога да спаме? Знаете ли какво става? И започна да ми разказва. 14 години не знам какво е сън. Карахме се разни делби, ето пак делби. Братя, сестри, ние сме вика от Габрово. Мъжа ми имаше фабрика в Габрово. И се скараха с брат му. Делиме се с моите родини. И не мога да спа. Петър Димков ми даваше този съвет. Излизаш на студено, на балкона, да измръзнеш. И в същото време си имаш един чершав, който си го натоплила много. И както си студен, обиваш се в чершава и легеш. Обаче вика не помага. А ние само се помогли. Аз не вярвам, че аз не знаех това. Аз си мисля, че не мога да си доспива жената. И казвам, Господи, подари на сестра Минка здравословен сън. Здравословен сън. И я виждах какво се попазара. И така мисълта ми е, че не тия химикалчета, а Господ като даде сън и тя после казва, сестра Минка, какво става? Спа като агън. Спа като агън. Но след години допусна една голема грешка и аз трябва да я казвам тази грешка, защото на мен ми се повтори неко 3 пъти. Предупреди ги. Никога,
Никога. Да не се молят с такива молитви. Господи, прибери си го. Господи, прибери си я. Господи, прибери го. Знаете ли какво означава тия молитви? Господи, убий. Господи, убий. Господи, убий. И ние се молиме, нейния син Йохан се казваше, се оказа, че е наркоман. Това момче си идваше на Бачекировна си и взимал наркотици. И стигна в много тежко състояние, отидахме ние да се молиме с брат Сето. Той беше трогиран тогава, беше може една голяма коса, така отпуснал се и така се на стола и като неадекватен. Ние се молим, Господи, освободи Йохан от този демон на наркозависимост, този демон, който го е направил зависим от наркотиците. Освободи, освободи го, освободи го, викаме милост, Господи. На другия ден аз чувам, както се молите, така получават. И аз казвам, слава на Бога, Бог ще го изцели. Както се молим, така получава. И на другия ден страбинка, братете, Йохан нощеска почина. И защо бе, какво стана бе? Като вие с брат Сето се молихте и цели го, аз повтарях в себе си, прибери го Господи. Прибери го Господи. Прибери го Господи. Никога не се молите с такива молитви. Никога не се молите. Той е Господ, който те изцели 14 години не си спала, и той можеше и Йохан да го освободи от тази зависимост. Защо прибери си го? Не се молете с такива молитви. Така че, сестро, ще се молиме Господи да даде спокоен сън без тия химически... Не голям опит в безсънието, причината са демонични нападения. Ама съвсем определено. Нападение, дали някаква амбиция имал човек или пък нещо, а може и да е обещавал нещо. Ако безадресно се моли, също е проблем за нещо. Каквото и да било, безадресно се моли, искам го това, искам го, ако може да ми се даде, който и да бъде, и в замяна на това, че човек ще получи нещо, може да си загуби съня. Освобождение от Господа е освобождение. Никакви химикали няма да помогнат. Проблеми на нас. При тебе как е стало? Аз от години взимам. Изведнъж ли се получи? Много да. Но изведнъж ли стана или някакви постепенно процес? И аз точно взимам, кажа, това е едни и други. И сега... Не могат ли някакви проблеми има? Някои ти заболявания и други да не, за сега нямаме. Въпреки че не сме разделили много. Наследствения имот, така стоят нещата, замразени са. Имахме преди проблеми, специално с брат ми, един ми брат почина, Те не се разбираха двамата брата. Двамата близнаци не се разбираха? Не, аз съм близнаци. А, вие сте. Брат ми почина и с големия ми брат също така имахме. Неразбирателство, но мисля, че сме го правили, така че поне от моя страна няма проблем. Уважавам се. По отношение на имота с запразнени доста. Нищо не се е така. Ами добре, добре, моля ви. Кажи. И още една бележка има. Брата и сестри, подкрепете ме в молитва пред Бога за внука ми Димитър да си прави с
успешно зрелостните изпити по български и руски език. Кажи, Иво. Една нужда. Когато имаме един проблем и който трябва да реши, може ли Бог да ме насочи? Точно как да се свързва? В работата има една ситуация, един проблем, който трябва да реша. Трябва да изпита. Някакъв проблем трябва да вземеш решение. Да, точно така. И се мога за водите си за много водите. Само те ще ти го кажа. Правилното решение. Това е най-важно. Добре, добре. Брат Петър, може ли да кажа нещо? Какво? Аз съм при Гочето, там и Людмила също. Какво? Представям нужда. Твоя нужда? Моя нужда. Успешна е, защото аз съм при Бойка, там и Людмила живее. И тя е доста агресивна и много враждебна към мене. Снощи ме удари с дръжката на една метла. Бях много зле. Просто или да изляза от там, да ми даде изход, или нея да я промени. Не само ти, ами и тази другата трябва да излезе. Аз имам информация, че Иван идва там при вас. Кой Иван? Иван не идва. Иван ги познава, да, той някога помага. Еми там той е станало... Не, той просто си... Еми мисля, търси си, Бойка не може да ви... да се разправят с вас. И ти виждаш, че Бойка е болна. Има болни бъбрици. Бойка не може да се оправя сама. Сега, тя ви е събрала там да ви помогне, ама търсете, спасявайте се. Айде зимата да ви е топло. Но вече времето се е оправило и според мен оправите се. Ние не можем да се занимаваме с тази работа. Не сме полицаи да отидеме там да я банеме, да я набиеме тая, дето те ударила. Това може да отидеш в полицията и да кажеш, удари ме по главата. Тогава ще дойде един полицай и нали ще се разбере с вас. Аз не мога да се занимавам там. Няма да им намери квартири. За полицаи, моля ви се. Ние може да се молиме за вас, но да се молиме да се разберете и да освободите Бойка. Вие не, вместо да ѝ помогнете там, вие я съсипате. Нейният апартамент трябва да се очисти. Тия книги, тия буклуци, носите там дрехи, буклуци там. Казаха ми там, че не може да се влезе в банята. От дрехи, носите дрехи. Какви дрехи забирате разни... не знам, не съм ходил, не мога да кажа, но това ми се обажда. Други хора, не Бойка. И за това вижте какво ще направите, разберете се сега. Да се молиме, какво да се молим? Тая жена да излезе, а ти да се настаниш. Не. Или ти да излезе, а она да се настаниш. Аз искам за тебе си изходираш. За тебе се молиме, Господи, намери на светла квартира, да се намери квартира. Да си намери квартира, където да бъде свободна и спокойна. Или работа си намери нещо. Търся. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти. Ето проблеми около нас, много болни, много страдащи, много измъчени души. Ние те молиме, Господи, сега да минеш с твоята сила от глава на глава, от сърце на сърце. Ти си животворящ дух, души святи. Изпълни ни със силата си, моля те и за Светла, моля те и за Бойка, моля те и за другата жена. Разреши проблемите им, разреши проблемите на всички нас, Господи, които имаме едни или други проблеми. Моля те за Иво, трябва да вземе правилното решение и ние те молиме да му дадеш мъдрост от небето. Да постъпи по най-мъдрия начин, да вземе най-правилното решение. Амин. Господи, ти му дай ясен белег, ясен отговор в ума или в мислите му, или на сън, или в нощно видение. Говори му и му дай правилното решение. Защото иска от теб мъдрост. Ето Соломон поиска мъдрост и ти го похвали за това, че не е поискал богатства, не е поискал смъртта на враговете си, но е поискал мъдрост. Така и Иво иска мъдрост.
И ние те молиме да му дадеш мъдро да подстъпи и да вземе най-правилното решение. Помилвай го, благослови го, надари го с дар мъдрост, която идва от небесата. Слава да бъде на името ти. И сега те молиме, Душе Святи, да не изпълни със силата си, да видиш от главата до петите ни с твоята сила и да ни изцеряваш и цери. Господи, очите ни, изцерявай ушите ни, изцерявай гърлата ни, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай стомаси, изцерявай панкреаси, изцерявай далаци, изцерявай генетали, изцерявай простати, изцерявай кости и стави, жили, мускули, изцерявай и премахвай болки в кръста, в ставите, в навсякъде по телото, където и да има болки, Господи, изцерявай и благославяй Твоя народ. Слава да бъде на името Ти, молиме Ти за нашите роднини, нашите близки, пази ги от коронавирус, тие, които са проповедували, моля Те, освободи ги от усложнения. Освободи ги да няма никакви усложнения в живота им. Ние те молиме, Господи, за Димитър да си вземе изпитите и майка му, той е сираче. Господи, баба му, да бъдат спокойни. Благослови Екатерина и помилвай я и тя да бъде изцерена. И сега предлагаме пред теб тези наши брати и сестри да ги помилваш. Молиме те за Теодора и Мариана, които са незрящи. Отвори очите им да видят светлината и да се прослави Твоето име. Господи, молиме те за Павел и сестра му Теодора. Помилвай ги, смили се на тях. Майка им беше чиста, свята жена, те къде се завъртяха. Господи, моля те за Павел, освободи го, говори му на съм в нощно видение. Ако все още вярва на тия фалшиви учения от изток, да ги изхвърли от дома си. Амин. И да приеме, Господи, Твоята сила и Твоето помазание. Молиме Те за Бойка, Господи, промисли за живота и молиме Те за тия две сестри, които я притесняват и не, и тя ги притеснява, разреши проблемите в този дом. Ти влез с Твоя дух в този дом да настане мир. Моля Те за Роси и Канева, за Елия, за Полина, за пълно изцерени от щитовидни жлези. Милост за Стефан и сестра му Мария, Господи. Смили се, след като техната майка си премина от този свят, те са в много тежко състояние, духовно помогни им да стъпят на краката си, да се утвърдат във вярата, нормализирай кръвното им. Молиме те за Наско и Десислава и за Махаил Германия. Молиме те за Гергана и Николай и Анастасия. Помилвай ги и благослови ги. Молиме те за Емануил. От добри смили се на това момче и цери го. Господи, ето сега идваме пред Теб с тия тежки случаи. Молиме Те за Виолета, Господи Стоянова. Унищожи раковите клетки в тялото и Господи, и прослави се в живота и молиме Те за Мария от Елимперин също. Рак на панкреаса, прослави се и в нейния живот. Молиме Те за Елена от Пловдив, Господи, благодариме Ти и ние вярваме, че тя е много по-добре, но Те молим за пълно изцерение. Молиме Те за Мария от Ямболските села, с рак на гениталите, изцерия и възкресия за нов живот. Молиме Те за Олена, Господи, изцери я също. Мамри този демон на рака да напусне тялото и тя да бъде изцерена. Милост за сестрата Менушка, Господи, да няма нито една гракова клетка в главата и по тялото й. Изцери я и върни я в семейството й. Милост за брат Милослав,
в Германия. Благодариме ти. Ето той се отказа от химиотерапията и е по-добре и по-добре, но те молиме, Господи, да укрепиш вярата му и съвършено да го изцелиш. Милост за сестра Калинка, левхимия. Господи, лекарите не дават никакъв шанс. Те се присмиват над нейната вяра. Но ние те молиме ти да я изцелиш и да затвориш устата им. Молиме ти за майка и Славка, която също е на химиотерапия. Господи, милост за Антония, която е парализирана, смири се на майка, за тая парализирана жена, смири се над дъщеря и майка й. Милост за Мариан от Велико Търново, моля те и за Мариан от Добрич. Милост за Йордан и цели краката и говора му. Милост за Виолета, Господи от Мрамор, тя вече е неадекватна след това коронавирус. Дух на коронавирус, в името на нашия небесен Отец, заповядваме ти да напуснеш Виолета, да се махнеш от духа, душата и тялото и от дома й. Вън от тялото на Виолета, отивай там, където Бог ти определил място. Милост, Господи, за Цветанка, има болки в колената, в кръста и дясното рамо и церия съвършено. Милост за сестра Мара Пашова, за пълно изцеление. Молиме ти за Васил, Мария и Янка от Правец. Благослови ги, спаси ги и цери ги. Милост за Димитра, която е също в тежко състояние. На мой първи въртучет, съпругата, за внучката и Димитринка и правнука и Любослав. Помилвай ги, благослови ги, опази ги. Молиме ти за пълно и съвършено и царе на духа, душата и тялото на Нора. Молиме ти за сестра, за брат Минко. Изцери бол и премахни болките в краката му. Молиме ти за пълно и царение на сестра Северина от Пазарджик. Благослови съпруга и Георги и сина и Калоян, благослови ги, помилвай ги, дай пълна победа и пълно и царе на Северина. Милост, Господи, за Кристина и Розалия. Моля те, освободи това момиче от тия бесове, които я разиграват, измъчват и преследват. Смили се над Кристина, Господи. Моля те за Гергана и цари колената й, за Неделин съвършено и царение, за съпругата му, дъщерите му и зетовете му. Милост за Димчо, за Ваня, за Димитър и Красимир. Моля те, Господи, за Поли и за Димитър. Господи, благослови ги. Моля те за пълно изцеление, благословение на сестра Полина. Господи, съвършено изцеление и възкресение на всички органи в тялото й. Господи, благослови баща и майка й, благослови брати и племенника й. Господи, молиме те за сестра Етел в Америка, която иска да има детенце, благослови тази наша сестра. Тя е племеничка на брат Димитър, който преди 37 години те го изцери от тази коварна болест, за която лекарите вдигаха рамене, ти го изцери и му даде този живот. Сега неговата племенница е Бога, има нужда и желая да бъде изцерена, да зачене, да забремене и да има детенце. Молиме те, Господи, за всеки един от нас, от присъстващите, молиме те за тази сестра, която я измъчва безсъние, поради това, че нейните деца не живеят в мир, или нейните роднини, или имат друга причина, ние те молиме да дадеш мир в душата и да изцериш тялото й. От темето на главата и до пръстите на краката и да бъде изцерена за Божия слава. И дай мирен и спокоен сън, Господи, ето аз свидетелствам тук, в това място,
осветено в църквата, че съм свидетел за изцелението на стара Минка, която 14 години не е спала и беше после като агънце. Изцели и тази сестра. Моля те за брат Панталей, Господи, помилвай го и цели. Костите ставите, кръста му, гръбнаха му и цели. Помилвай го, съвършено здраве му дай и чуй молитвите му за неговата съпруга, Господи, да бъде изцелена, да се върне и да отгледат нейният, техният син. Молиме ти за Ели, укрепи здравето и силите и промисли за бъдещето й. Молиме те за голямата бойка и цария, молиме те и за малката бойка, тя е настинала и цария, и цари бъбриците й. Помилва я, милост за брат Пламен и цари стомаха му. Премахни всяка болка и страдание. Молиме те, Господи, благослови Юлиан, който е между нас. Благослови дядо му, баба му, баща му. Господи, молиме те за всеки един от нас. Молиме те за гърдите на брат Пламен и цели гърдите му. Господи, молиме те за тия хора, които са увредени от коронавирус. Молиме те за сестрата Минушка. Молиме те за Димчо, молиме те за Божидар, за сестра Цецка, за Васил, за Антуанет, за Иво, за целия им дом, за брат Иван и семейството му. Господи, за брат Панчо и неговия дом и неговото семейство. Благодаря ти от сърце. Молиме те за проблема на сестра Йоанна, Господи. Той е от друг характер, но те молиме. И този проблем да бъде разрешен. Господи, ти знаеш, че е извършена несправедливост спрямо нея и ние те молиме да я защитиш. На тебе уповава и затова те молиме, Господи, ти да я защитиш. Слава да бъде името ти. Смили се, Господи, и помилвай. Светла, защити нея, промисли за нея. Молиме ти за това сираче. Иван, промисли за него, Господи, и той е сам сирак. Моля те, Господи, за тия, които са сираци, вдовици и бездомници. Милост, дай мъдрост и на тия наши управници, да престанат да се карат и да се бият и да се да злобеят, но да замислят, да промислят нещо за този народ, Господи. Благодариме ти, благослови страната ни. Опази България от природни бедствия. Сега те молиме, Господи, за мир в Израел. Ето там загиват много хора. Молиме те да ни простиш и на нас, българите, ако ние сме снабдили тия палестинци с тия 4000 ракети са изстреляни срещу тях. Ние те молиме, Господи, тие, които пращат и трупат тия ракети там, да се свестат и да се опомнят и да се покаят, каквито и да са, американци, руснаци, българи, китайци, моля те, Господи, да ги изобличеш, че са виновни за смъртта на тия хора. Ще се изпълни словото ти. Ти казваш, който схване тоя камък, Йерусалим, ще се изхиляви. И ето палестинците се опитват да вдигнат този камък и те ще пострадат. Ние те молиме да се прославиш в Йерусалим, да защитиш народа си и да спре това безумие да се избиват хора. Господи, смили се и над нас българите и дай мир в България, мир в София. Молиме те, тия, които пътуват по въздух, по море, по шосетата, опази ги да пристигнат живи и здрави по домовете си. Молиме ти за Йонка и за майка й, за ангел. Господи, развържи ангел от този демон на хазарта, защото е страшен демон да не погине душата му. Молиме ти за Кирил, освободи го от демона на хазарта. Господи, помилвай тия момчета, които са заплени в хазарта и момичета, Господи, развържи ги и помилвай ги, слава да бъде на името ти.
Молиме Те, помилвай ни, благослови ни и цари ни, Господи. Молиме Те сега, молиме Те Твоята сила на изцеление да мине през нас от темето на главите ни до пръстите на краката ни. Амин. И да бъде изцелена всяка болест и всяка немощ. Амин. На присъстващите на това място, брати и сестри. И изцелявай масово Божия народ. Амин. Господи, за това сме дошли при Теб. Отново Те молиме за майката на Иван. Господи, смилни се за Виолета. Тя вече е неадекватна. Нека бъде Твоята воля. Но ние Те молиме, Господи, да я възкресиш за нов живот. И ако там е изговорено клетва, заклинание, магиосничество, унищожи делото на магиосниците и върни го върху главите им, за да се спасат душите им. Освободи този дом на брат Иван. Развържи този дом и цари този наш брат. Изцери майка му, Господи, помилвай ги. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил да се молиме, Отче, Свати и Праведни. И като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба си наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И бъди ни от възкрешение, но и бъди нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и слава Благодари Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и го види Господ Исус Христос, Сина на Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе пореган, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от ясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живоящия, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славяме на Рабс от Цара и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за обощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. На всеко събрание Боримир и Ценка трябва да се молим. Аз с брат си не мога да се гледам. И се карат, и ние се молим. И нема, и само никомите врага. Сега, моля ти се, че се молим за Лева Бог да я промени. Ама и ти да се промениш. Не знам, ами съм бил семейен, не знам, но... Не си и се купил нищо. Голяма част от мъжете сте дезертирали от властта, която Бог ви е дал, жените ви са качели на главите и оттам идват проблеми. Не си, бе.
кажа за двете видения, които имах за Теменужка миналия вторник и в събота. Значи видях ви като младоженци и брат Петър ми каза, че вижда голяма промяна във вас. Да, има голяма промяна във цялата Теменужка и Панталей. Това е явно. Так. Ясно. Да. Пламен, отиде ли си? Това беше във вторник, миналия вторник. Те имаха същите проблеми. Те имаха същите проблеми. Да види пример. Не може да се налага тъй, да се кара и да взема лош срещу Пламен. А в събота чувам да тиктака часовник. Значи има време. Тиктака часовника не е спрял. Дали не е обратно? Да не е обратно, че има малко време. Да. Е, не знам. Зависи продължа. Стрелките къде са? Къде са стрелките? Дали се вижда стрелките? За когато се моли за роднините, да бъдем пастири на нашите роднини просто. Да ги съветваме в добрия път. Молитвеници трябва да бъдем. Не ни искат за пасти. Бъде сигурен. На всеки да бива само най-между роднини. Да. Не става. Никой не иска да бъде получаван, особено пък от близки хора. От близки, абсурд. Да. О, Пепи. Пепи ли ще ми учи мен? Аз съм един от най-малко. 26 първи братовчени и 78 втори братовчени. И когато на някой говоря, Пепе ли ще ми дава кръл на мен? Обаче, батенка, не дей да пиеш, бе, ти си тровиш джигера, бе, народа казва джигера. Да, да. И да умирам, ще пия. Това си говорим на вратата. Ние живеем на кал-кал. Не дей, бе, бате, бе, не дей да пиеш, бе, остави та... Шлюка. Не сливавите, грозова пия. И да умирам, ще пия. И по едно време братовчет ми стана въздържател. Не пие. Не пие. Викам, нали ще си да умираш и пак ще живе, не пиеш. Еми, вика, страх ме, защото страх ме, почва да ми става лошо, да не падна и да умра, вика, преди. Той имаше момче на 7 години, Антон, се казваше. И точно така си премина. Живеехме долу към паметник Левски, не паметник Левски, а стадион. Гера, да. И той отишло там в градината с сина си и там е паднал на алеята и там е умрал. Всяка, той ми казва, всеки ден, след работно време, работиш в една кооперация дърводела. Пращам един черък да вземе едно кило грозда. И тъпто да бе я и стигаме и ти тръгваме от работа. Всека вечер. Ма ще си съсипен черния дроб. Ще си съсипен. Не, не. Не ме слуша. Не ме слуша. И за това пак и съжалявам на моите роднини. Не само моите, тя и сестра ми не ме слуша. И да има видение откровение, на целия свят виденията ще приеме, моите не ги приеме. Да. Защо? Не знам, така Господ казва. Не може, своите не ги приеме. Нещо без... Не може, нещо не върви. А, сега, на тия мои братовчени, внуците им, те ме слушат. Те са слушали, когато аз съм се разправил с дядо. Те са ме слушали. Да. И оттам са запомнили някои неща и сега ми имат доверие. Значи... Има някакъв смисъл. Да, има нещо. Така ми викаха на мене, макар че аз съм най-малки от братовчени там на баща ми, на мен ми вика голем батко. Не знам защо голем батко. Голем батко, защото имаше едно от майка ми там едно момиче, което беше малко по-малко от мене. Той ми викаше на нейния брат казваше малък батко, на мен е голем батко и това, айде, всички
разпочели и викат голем бат. И сега тия деца ми викат голем бат. Те са ми изради. Те са ти внуци? Те са на сега на 30 години, аз съм на 80 и голем бат. И още съм батко. Както и да е, от тебе слушат. А тия не искаха да ми слушат. Ни чичовци, ни войчни, ни войници, препират се, доказват. О, тук сега науката е доказала, вика, че човек е произнесъл, вика, от какво трябва учени от... Генно модифицирана майлона. Понеже имало ембрион както на, при жената, така и при това... Шимпанзето. Кажи го, бе. Яйцеклет. Тия, какви бяха тия алигатори. Човекът бил произнесъл от алигатори. Пишело му е в... Не е верно, това са глупости. Това са глупости, бе, никакви алигатори. Така. Добре, Панчо. За преминалата майка, такава е била Божията воля. Ами тя е такава, била, но много... Това ти ги помниш. Те повярваха много ревности ти от Палчик. А, и там Калинка не беше. Отведнъж повярваха дъщеря им, сина им, внуци, всичко, целия дом. И се срещнахме във Варна там, много много идваха и те от коронавирус. Нещо... Така, за раково болните. Значи да се молят, това ми дойде в събота. Да се молят Бог да им припомни неизповядани грехове. Амин, това вярвам, че е Бог. Това е много важно. Неизповядани грехове. Молете се за неизповядани грехове. И още нещо. Благодаря на Бога, че ви подсеща на миналата нощ, самовах някакъв сън за един човек, който когато ни върщаха нивите, нали, аз съм бил дете тогава, какво? Ме уморяли тия ниви на село, но аз тая нива знам къде съм водил кравите или пиволиците и тук на това място, нали, аз съм работил и казвам там на тия, от какъв беше тоя, дето записваха и вика мен, тук е била нашата нива, това е моята нива. И там скочиха двама мъже. Не е верно, това е лъжа, това не е верно. Викаме и вие момента лъжите. В момента вие лъжите. Господ е свидетел, че аз знам аз тук. А, ти си орал, ти си бил, колко си бил на два, на две години орал. Аз ти говоря истина. Тия хора ме и не ми дадаха там никата, но я дадаха, дето не трябва. Точно под желено решетъшен стълб, който там не става за нищо. Нали, а тя е до, тая нива е до село. Това е става за место. И аз съм настроен срещу тия хора. И тая, преди една нощ сънувах, че съм закъсал там с една кола и трябва да отида в техния дом. Там, дето те живят. Но тия хора и двамата починат. Аз не съм ги простил. Разбирате, останало е в мене това, че те говорят лъжа. Аз знам, аз там съм работил, там къде е била нивата. Тега това не е верно, това е лъжа, ти лъжеш там на комисията. Както и да е, тази нива няма да е носа нова на свет, нито че я копам и ще трябва хора. Но лъжата, оскърблението, останало огорчението. И аз трябва да се отърва от това обучение. И затова казвам, Господи, на тия хора, на този Степан и на други, не знам как се казваше, аз им прощавам, моля ти и ти да им простиш, защото аз се разгневих за един, защото те са от друго село, те са от Смоско и те нямат там ниви, а претендират, че имат ниви. Но това е в мене, защото това и си е останало. И сега то стои и Господ казва,
на тия хора трябва да им платиш. Те излъгаха, ама ти трябва да им платиш. Нищо, че си излъг. Прощавам им го, моля ти и ти да им прощаваш. Не им позначите и за грех. А те са умрали, починали. Нищо, щом са този грех да им си чист. Да. А аз им прощавам. Какво ми е тази? Така че, така е, когато сме болни, да мислиме на кого не сме простили. Има ли човек, на който не сме простили? Моля ви се, старайте се от сърце да простите на всички човеки. Ето сега тая жена, която се, аз се казах тук от ябълските салади, болна от рак на гената. Има ли човек, на когото не си простила? Има! Има болна от рак. Сега трябва да й простиш. Как да й проста? Ами е така. Казвам, Господи, тая жена, която ми е правила тия, нали, мъртоти, или ме е клеветила, или е лъгала, или ме е неправдавала, или ме е ограбвала, аз й прощавам, моля ти ти да й простиш. Ако искаш да оздравееш, искаш ли да оздравееш, трябва да й простиш. На тая жена, която те е неоправдала. Ако искаш да оздравееш, иначе няма. Бог си пази авторитета на молитвата Отче наш. Както прости ни греховете, както и ние прощаваме. Ние не прощаваме. Е, и на вас тези не се прощава. А на магьосниците, които моля? На магьосници, които са напращали клетви, заклинания и така нататък, особено пък ако са без причина, и без причина, ако е било, де, също ли трябва да се прости? Това е важен въпрос, защото ами магьосниците, ако ние сме в изправност, нищо не могат да ни направят. Не, но трябва ли да им се прости? Еми, трябва за да повярват. Защото Ефеско магьосниците... Какво да кажа на Теменушка по това въпрос? Имаме голям проблем. Да. Ние съединяваме човека с греха, който върши. Да. А трябва да бъдат разделени. Да. Да простиш на човека, ама да. Греха... Аз го разбирам, мога да го прости. Греха не може да... Греха си разбирам, да... но... И сега ние редовно се молим за магьосници. Има между нас магьосници. Има. Защото намираме, ето сега ние чуваме за тая жена, там коя беше в Пловдив ли беше или в Ямбол. Постоянно намира яйца в гора си, бутуци, разни такива. Това са магьоснически, заравят яйцата в гробища, после ги носят там, да умре това човек, да умре това един кой си човек, кълнат се едни други, да. Сега прощаваме. Панчо, знаеш какво казва Исус? Те, които кълнат, ние какво да правим? Да ги благославим. Да ги благославяме. Господ да те благослови. Да. Тя те кълне. Той си помисли, че Бога да те благослови. Това е много важно. Ето, хората видеха там на тая Иванка в Гърция. Тя ме кълне в момента там. Тя ме кълне в момента, когато аз се... И аз се моля за нея, Господи, благослови. Да. Тя не мога да получи и себе. Тя какво да прави? Ние, които лъжат, ние не може да кажа. Ние прощаваме. Прощаваме на тая... Това беше, дето умра... Симеонка. Симеонка. Дето излага. Тя не е изложени и нас пред с Димчо, че ние сме откарвали натурални акт. И Виктор Минчев ми вика в 50-та църква и върни натурална акт на Симеонка. Какъв натурална акт? Ами я вика сте ги взимали натурална. Това не е верно. Тая жена се разболя. Дойде да се моли. И аз казвам на... Тя не дойде с дъщеря си, която дойде да се кара с Димчо. Да се кара с Димчо. Тя дойде от Германия с самолет. Тя дойде със самолет. Не помниш как и заклех, пред Амвона ги заклех и казах, кажете се пред Амвона, вземал ли съм едно таравня? Те казаха, вземам си го. Викам, сега ангела ви чува и записва всичко. Господа се разправя. И за един месец... За един месец си отиде. Отиде. И след това тя не искаше да дойде, протива приятела си. Моля ти се, брат Петър, викам, докарайте я тук на точна града, да се молим за нея. Те не я докарат. Идете на Бачо Киро, да отиде, закара я с количката там, да каже на Виктор и на църквата.
Димчо и Петър Велев не са ми вземали натурални акти, Бог се и цари. Закарайте я там, друг начин няма. И те не дойдоха и тук, и след два дена тя почина. Амбиция, искат да бъде техното, няма да стане. Може. Но аз и прощавам, Ама дали Бог и прощава? Защото тя се кълнева в църквата, че нали, че сме вземали натурални. И сега за това нас не е страх. И не искаме да ходим да се разправяме там с Бойка, с нейните книги, защото утре Бойка ще каже, Димче Петър Велев ми замаха натурални. Нали? И някой друг да го каже, тя ще му повярва. И тя ще му, ама той ви... Някой друг ще иземе на Бойка натурални акт, ще кажа Петър Велев. Това не можем да се бъркаме в тия. Не ни занимавайте с тия земни работи, апартаменти, делби и така нататък. Но ако искат тия хора, болни от тежко заболяване, Марина от Телипени, трябва да прости на брата. Той не е прав. Това, което ми каза мъжа, не са прави. Нали? Но въпреки това трябва да му простиш. А пък дали Господ ще им прости, това, когато двете жени на 50-та църква бяха говорили за зъбчето и на бач Киро. Петър Велев е маняк, Петър Велев е мошенник и шарлатан. И когато дойде Игнат и ми каза, и аз се молих, Господи, моля те да им простиш. И тогава сънувах сън. Дойдоха двама ангели на окръжна болница и казват, викате освободителя на духовните роби. Ела с нас. И аз отивам в една някаква църква. И в тази църква стои един мъж и казва, ето това е освободителя на духовните роби. И аз... и той ми казва, ти им прощаваш на тия дето са говорили за тебе, че си мошеник и шарлатан. Но аз няма да им прощавам. Защото те не говорят против те. Да. Те говорят против духа, който е върху. Разбирате? Ако аз не бех, не се молих, не проповядвах, а бех един обикновен грешник. Щех ли да кажа за мен, че аз съм мошеник и шарлатан? Не. Имаш ли друго? Няма да има. Аз продължих да се моля. Господи, не знам дали от Тебе това сън. Моля Ти се да не пострадам. Мария и Зина, Бранко и Мария Вирчев, Мария Енчев. Моля Ти се да не пострадат. Двете се разболеха от рак и умреха. Молиха се всички 50-ни църкви в България, в Швеция и в Америка и те си отидаха. Няма да има. Защото, понеже аз казах, Господи, против, но те не знаят какво говорят. Те не знаят какво говорят. Няма да им прости, защото не знаят какво говорят. Знаят какво говорят. Разбрахте ли? Така че, Панчо, ти им прощаваш. А дали Бог ще им прости, вече това е негово. Да, да. Ти им прощаваш. Не става въпрос за мен. За Тарунска е важно и тя да може и тя да стигне до това да отговори. Да, няма да се радва. Да може да подеща без прегасно. Ама има и преди, че ако ние сме изправо с никой магия, нищо не мога да ни издали. Да, това е ясно. Защото магиите това са духове, които идват от тема. Само през отворена врата влизат. Е, да, отваряме вратички и тогава ни утре. Кого питах сега напоследък, освен това, коя жена майки беше тая в явност. А обичаш ли да кълнеш? Да. Искаш ли да оздравееш от рак? Искам. Трябва да спреш да кълнеш. Да. Трябва да спреш да кълнеш. Аз си казвам на Теменушка, тя доскоро се молеше така.
тия, които ни напращат, по-рано дори казваше, върни на главите им хилядократно. После престана да направих и бележка, после напрати им на главите, да им върни им на главите. Дори и това малко е като контра. Ай, може и ние да сме дали такъв, ама ние го казваме. В църквата, ако има магиосница, и върши магии, тук на хората, в църквата. Магиите им да бъдат нищожни и да се върнат на главите на магиосница. Те се връщат. Значи не, тук не греши. За да, се спасат. Ама това на нея и е професия, извинявай. И ти да допуснеш, че едно такова нещо няма да греши, по-добре въобще да не се занимава с това. Разбираш ли? Тя се изкушава да кълне. Оттам въщи. Изкушава се. И това е вътрешна, затова казах професия. Това е една нагласа, че е нещо като добър ден. Ама не може. Това трябва да се преодолее. Да, вече има. Беса трябва да бъде изгонен. Да, има напредък. Не частично, въздържа се вече. Малко имаш забрана тук при нас. Не съвсем. Те клетвите за точно като магия и ние се молим да се върнат на главите. Да, клетвата е като магия. А ние се молим да се върнат на главата и... И то се едно кия макъв. Да, така става. И става, ние сме изправни да се връщат. Добре този човек. Не, аз не ги знам какво да правим. Ти са били при нас. Не имаш такава. Магиотница от Мирко и тя повтаряше. Добре този човек. Много поздрави! Благодаря! Слава Богу! Да умре този човек, да умре този човек. И тя умре. А пък волята Божия да се покая с магиотите и кача вече в ефес. Покаяха и избориха книгите си. От тия, които са твърди проглави упорити, няма да се покая, че погинат. А това е има предупреждение. Вън ще бъдат магиотите. В откровени. Ама които магиот се покаят, Господ ще ги приеме, ще ги благослови. Така. За следващите видения пак са свързани с болните, всички видове болни. Това напоследък слово ми идва непрекъснато. А молитвата с вяра ще привдигне страдалеца, и ако грехове е сторил, ще му се простят. За болните молитва с вяра. За Йоанна. Значи виждам няколко сребърни силуза. Какво ще рече, не знам. Силузи, да. Защо? Нали в силузите се държи продукция, пшеница, други неща. Не знам. За войната в Близкия изток. Значи, когато бях в Израел, израелците казаха, всичко сме им дали на палестинците. И територия, и работа. Всичко сме им дали, да. И просто възможности за изява, за живот, за свободен и добър живот. Обаче, ето нас е. Според мен, може би, някой ги подкокоросва, не знам. И за това трябва да благодарят. Преди всичко палестинците трябва да благодарят. Бог да ви благослови. Световният социализъм ги подкокоросва. Това са жилета, която отбрано жилета беше. Едно слипене, такова като за чалма, как се прави. Някакви платени, такива сплетени неща. Не знам какво. За нея, да.